Five. Amor, mi va un rapito de esos suchuos usted y no. Ah, yo sí. A mí, a pocos me van cuatro ponemos que te cacho ni en el brazo primero. Pocos me van cuatro ponemos que te cacho ni en esto ya no hay brazo no problema. Un problema, amor. Prima sunt ieșit într-o cer în clima mai, ești mama, atunci. Mi, as, ne mi-se ce oște să-mi zăim, ce-a căma? Ne imă predice, ne-am zăim la fixe. A, e mi, mi-e mi-se ce ște vlednă la fixe. Dobre, ai trei, намерят същия клиничен пас на мен, оранжев и него ще ти дам да ти я комплекта. Толкова много ми е добра. А ти не е много ли сега? Това са много екипи, че да се обадим. Ти? Кога си ходил да най-то? Кога си ходил да най-то? Ще ти имам по-късно. Добре, ама... Ще ми да търсим и клиент. Ники? Браво, във вас е много добре. Ария не е скинтяла, така че спокойно. Тя вече скинтиди. Ало. Слушай ме. Ало, да, сега се чувам. Смеханата знам и малко губи обхатка ми. На едно място съм. Такова.